Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Вие сте с предаването Среща по Българска християнска телевизия. И днес идваме с една добра изненада. Водим гости, скъпоценни гости. Българинът винаги се е хвалил със своето гостолюбие. Всеки път, когато четем книги за доброто старо време, ние се окуражаваме от подхода на нашите предци относно гостите. И днес, нека да покажем своето гостолюбие, като останем пред телевизорите, защото времето с нашия гост ще бъде скъпоценно. Днес в студиото на Българска християнска телевизия, в предаването Среща, имам гост, който е скъпоцен за мен. И вие го познавате. И сте вкусили от други подобни срещи. От общението с него, от думите, които той споделя с нас и от неговата любов и духовна сила. Нека заедно да приветстваме в студиото на предаването Среща пастор Том Макгуайер, голямата преградка. Добре дошъл. Welcome here in our studio. Thank you. It's good to be back. Благодаря ви. Много е хубаво да съм отново тук. Ние за пръв път сме в второ студио с теб. We are here with you for the first time here in the second studio. Yes, this is beautiful. Наистина е красиво. I'm excited to be here. Много се вълнувам да бъда тук. Толкова много промени са се случили. Харесва ми. Да. Промяната е нещо задължително за онези, които вярват в Бога. We have to have this change for we who believe in God. Amen. И така, ти отново си тук. So you are here again? Yes, sir. Е, как преминава визита 2018 в служението на пастор Том Макгуайер? How is your visit here for 2018, for your ministry here? This has been one of the best ones. Това е една от най-хубавите ми визити тук. Къде беше и какво се случва в България през твоя поглед? Here in Bulgaria and what is happening through your view? When I came from Spain, the 1st of September, когато дойдох тук от Испания на 1 септември, I did a leadership conference in Zlatica. Бях на една лидерска конференция в Златица. It was amazing. Беше невероятно. And the pastor's face was worth the trip. И лицето на пастора просто се заслужаваше пътуването. Pastor Marian Nistrov, the hall was full and he said to me, we need to get the next hall, the bigger hall. Залата, където беше конференцията, беше пълна и пасторът ми каза, че трябва да се наемем друга зала за тази конференция. And that was good to see. И това беше много хубаво да видя, че има толкова много хора. And from there I did many villages and small cities around Plovdiv. Оттам аз посетих много други малки села или градове около Пловдив. Last week we were in Burgas. Миналата седмица бяхме в Бургас. And I'm on my way to Zlatograd. И аз след това отидох в Златоград. Tomorrow. Но всъщност утре отидох в Златоград. Но първо се отбих при теб, за да видя как са нещата тук. And if I may, I am blessed. И наистина съм благословен от това, което and виждам. Amazed. И съм удивен. Аз се радвам, че ние отново сме заедно. I'm very happy that we are together again. И Бог ти дава поредната призма за наблюдение. And that God gives you the next prism about the what's going on here with Bulgarian Christian television. The development. Development, yes. It's amazing to see your dream and what God gave you become reality. Наистина е невероятно да видя как това видение, което Бог ти е дал, се е превърнало в реалност. За зрителите, които ни гледат в момента, аз искам да кажа, че когато закупихме мястото тук преди 11 години, пастор Том беше заедно с мен.
For our viewers who are watching now, I would like to say that 11 years ago when we bought this place, Pastor Tom was here. And there was nothing here. И наистина нямаше нищо тук. But a garden. Една градина. And empty dirt. И просто празнота, мръсотия. And now. А сега. It's amazing. Наистина е невероятно. But I remember. Но аз си спомням. There was nothing. Че наистина нямаше нищо тук. I took a rock home with me. Взех си от тук едно парченце, един камък. And I still have it. И все още си го държа вкъщи. Mm-hmm. И за какво? I pray for you. That's why I have it. Моля се за теб, затова го пазя. And it reminds me. И то ми напомня. When there's nothing. Че когато е нямало нищо. But a rock or rocks. Само камъни, примерно, или скали. Anything can happen. Всичко може да се случи. With hard work. С усилена работа. Faith. Вяра. Help. Помощ. And a big dream. И голяма мечта, голямо видение. And now when I come here. И сега, когато отново съм тук. I still see a rock. Все още виждам камък. Jesus. Този камък е Исус. The rock of our foundation. Той е камъкът, кръгълния камък на нашата вяра. Thank you for not giving up. Благодаря ти, че не си се отказал през тези години. Thank you. Благодаря ти. Аз искам да кажа и на теб, и на телевизионните зрители. I'd like to you and to our viewers. Mm-hmm. Че българска християнска телевизия започва с още едно Б. Едно голямо невидимо Б. That Bulgarian Christian Television starts with another B. A great B. In Bulgarian, it's mm-hmm. B. It's a B, yes. Бог и българска християнска телевизия. God and Bulgarian Christian Television. Amen. Няма невъзможни неща за Бога. Nothing is impossible for God. Absolutely nothing. И за онзи, който вярва. And for everyone who believes. Amen. And you believed. Да, и ти повярва. Many people thought he was crazy. Много хора са си мислили, че ти си луд. You were crazy. Но ти си такъв. Crazy faith. Ти си луд във вярата си за Бог. I don't mean that as a joke. It takes crazy faith. Това изисква наистина луда вяра. To live for God. Да живееш за Бог. And his love. А неговата любов. Is crazy. Тя е невероятна луда любов. What I mean, we don't understand it. Имам предвид, че ние не я разбираме, не я схващаме. I've said it. How can you love me? Казвал съм на Бог, как можеш да ме обичаш? It's crazy. Това е просто лудост. And people thought you were crazy. И хората си мислили, че ти наистина си луд. And I have a rock. И аз имам това камъче от тук. To remind me. Което да ми напомня. You have to be crazy. Че ти трябва да си луд. В България. В България имаме една история. In Bulgaria, we have a history, like a story. Yes. Един младеж излязъл от своето село. A young person, he came out from his village. Mm-hmm. Ние имаме едни национални обувки, които се казват цървули. We have national shoes we call цървули. Цървули, yes. Те се правят от свинска кожа. They are made from pig skin, like okay. Leather, pig yeah. Leather. Да. И той отива в големия град. So he went to the big city. Учи. He started there. Развива се. И става политик на високо ниво. And he became a politician, high level politician. И когато писателя, който пише този разказ, влиза в неговия кабинет, and when the writer who wrote the story, he went to his office, той видял на стената закачени чифт цървули. He saw on the wall a pair of these shoes. Of the shoes, yeah. И го питал, какви са тези цървули? And he asked him, what are the shoes here? А той му казал, тези цървули ми напомнят откъде съм тръгнал. And he answered him, these shoes remind me from where I was started. Where I've come. Yes. Да. Така че този камък, so this rock, един ден ще дойде тук в този офис. One day will come here in this office. Yes, sir. Да. We'll bring it back. Да, и аз ще го сложа до снимката, която имаме заедно с теб. Тя е в рамка в моя офис. And I will put this rock next, right next to, I have a photo with you, yes. And I will put it next to it. И там, сред разбитите камъни, сред съборните стари къщи, ние двамата стоим с вярата, че един ден ще има
студиен комплекс на българска християнска телевизия. And on the picture we are together with you among these rocks and yes. nothing there and we had this faith that one day here will be this television, yes. this complex, Bulgarian Amen. Christian television. И днес ние сме тук. And today we are here. На същото място. Wow. On the same place. Само че три етажа нагоре. But three floors up. Yes. И няма камъни. And no rocks. No rocks. И има телевизионни студия. But television complex. Amen. Защото аз спирам след последните си думи. Спирам да говоря и ти ще говориш. So I'll give you the word now. Но преди това ще кажа, че Бог, в който ние вярваме, but I would like to say that God, who we believe in, Бог, който ни е призовал да свършим нещо в живота си, God who called us to do something in our life, е верен Бог. He is faithful God. Amen. И така започваме. So we start. Ние започнахме да говорим за вярата. We started to speak about faith. Yes. И не всички хора знаят какво е това вяра, и то вяра в Бога. И аз бих искал да поговорим по тези въпроси. And not everybody knows what is faith, and right. especially faith in God. So yes. I would like to talk about this topics. Yes. Защото в тази вяра има различни измерения. Because in this faith there are different dimensions. И аз вярвам, че няма по-добър шанс от това пастор Том, Божия пророк, да разкрие от своята гледна точка. And I believe that there is no better chance for you, for God's prophet, to reveal something from his point of view. И всичко основано върху Библията, Божието Слово. And everything which is based on the Bible, yes. the Word of God. So, go Let's begin. On. All right. This year, тази година, the Lord began to speak to me. Бог започна да ми говори. 2 years ago, преди 2 години, when my wife and I came to Bulgaria, когато дойдох тук заедно с моята съпруга, it's like normal. Беше нормално пътуване. We've been coming at that time 21 years. Тогава бяхме тук за 22-ра поредна година. And we get off the plane and we go up the stairs to get our passport stamped. И ние слязохме от самолета, отидохме да ни проверят паспорти, да ни ударят печатите. Everywhere we go, there's an atmosphere in the spirit, every nation. Във всяка страна, където ние отидем, си има атмосфера, има дух. And sometimes in Bulgaria it seemed heavy. И понякога в България усещам тежест. And we were ready. Но ние бяхме готови за това. And we're in line, waiting to get our passport stamp. Nothing. Нищо. But we're not talking. My wife and I are not talking, but at the same time we're feeling nothing. Със съпругата ми не разговаряхме тогава, но усещахме нещо и двамата. She looked at me. Тя ме погледна. Do you feel that? И ми каза: "Чувстваш ли същото?" No. Чувстваш ли това? Не. I don't feel it. Не го усещам. I don't either. Аз също. What is it? There was nothing. Какво е това, си казах аз. So нищо не усещам, няма нищо. I thought there was something wrong. Помислих си, че просто нещо не е наред. So I got out of line to pray. Така че аз излязох от опашката, отдалечих се малко, за да се помоля. God, Боже, every time we come to Bulgaria, всеки път, когато ние дойдем тук в България, we can feel it. Можем да усетим това. Is there something wrong? Има ли нещо, което не е наред този път? We're not feeling it. Не го усещаме както преди. And immediately, и незабавно, I saw a picture. Видях една картина. Like a big table at a restaurant. Като една голяма маса в ресторант. After everyone has eaten. След като всеки се е нахранил. And everything was off the table. И сякаш някой изхвърля всичко от масата. And God said to me, I have cleared the atmosphere for Bulgaria. И Бог ми отговори: "Аз съм изчистил тази атмосфера в България." So we went all over Bulgaria. To see if this was true. Така че ние дойдохме отново в България, за да видим дали наистина е вярно. And it was. И това беше така. And last year, предната година, something I noticed, нещо, което забелязах, people were not as desperate as they used to be. Беше, че хората не бяха толкова отчаяни, колкото бяха преди. So 2 years ago was amazing.
And this last year when I came, последната година, когато дойдох тук, I didn't see the desperate faith, the desperate attitude of people. Аз не видях отчаяние в хората. Like a beggar on the street. Както един просек на улицата. You know, looking at the rich man. Както поглежда един богаташ, някой богат човек. You have a nice watch. Примерно той има хубав часовник. A nice car. Хубава кола. You owe me. You owe me. Ти ми дължиш нещо. That changed. Това се промени. There's faith. Има вяра в хората. They're still doing this. Те все още просят така. Last year, миналата година, there was an expectation. Имаше очакване. That I did not see before. Което аз не бях виждал преди. Everywhere. Навсякъде. So faith is growing in Bulgaria. Така че вярата в България нараства. There's hope. Има надежда. Faith. Вяра. I believe. Вярвам. And I know. И знам. And so the Lord showed me. И така Бог ми показа. And many of the people that are listening have heard me preach about Mary and Martha. Много от хората, на които проповядвах, чуха, че говоря за Марта и Мария. So he started talking to me about Mary and Martha. Така че Бог ми говореше за Марта и Мария. Come on, God, give me something new. И аз му казах: Господи, дай ми нещо ново. And he asked me. И той ме попита: What did Martha say? Какво Марта каза? When Jesus came, after her brother was dead for 4 days, she said. Когато Исус дойде, след като нейният брат беше вече мъртъв от 4 дни. John chapter 11. В Евангелието от Йоан 11 глава е тази история. 21 стих. Lord, Господи, if you would have been here, ако ти беше тук, my brother would still be alive. Брат ми все още щеше да е жив. So I'm listening to God. И аз слушах Бог. Because I know this story. Защото аз знам тази история. Проповядвал съм я много пъти. Verse 22. 22 стих. Even now. Дори сега. I know. Аз знам. Whatever you ask God. Че каквото и да помолиш Отец. He'll give it to you. Той ще ти го даде. And then the light went on. И изведнъж ми светна лампичката. I've watched you. Гледал съм те. Many Christian leaders and many Christians. Много християни, много християнски лидери. It's a difficult moment. Много труден момент е. They don't understand. Когато те не разбират. There are no answers. Не знаят отговорите, нямат отговори. But they're not letting their circumstances change their mind about Но те не позволяват обстоятелствата, в които се намират, да променят отношението им към Бог. He's dead 4 days. Лазар беше мъртъв 4 дни. Martha sent a servant to ask Jesus to come. Марта изпрати слуга, който да доведе Исус да дойде. She did everything correct. Тя направи всичко правилно. You know, in the name of Jesus. В името на Исус. No Jesus. Но Исус го нямаше. Now he's here. Сега той вече беше там при нея. He's dead 4 days. А братя беше мъртъв от 4 дни. If you would have been here, ако ти беше тук, my brother would still be alive. Брат ми все още щеше да е жив. Oh. So I'm 4 days late in your mind, but you still believe in me. Така че в твоя ум аз съм с 4 дена закъснение, но ти все още вярваш. Yes. Да. And even now, I know whatever you ask God, he'll give it to you. Да, и дори и сега аз знам, че каквото и да поискаш от Отец, той ще ти го даде. That caught my attention. И това привлече вниманието ми. I have hope. Имам надежда. I hope Jesus hurries. Надявам се, че Исус ще побърза. I have faith. Имам вяра. That's why I asked him to come. И затова аз го повиках да дойде. It didn't happen the way I wanted it to happen. Но това не се случи по начина, по който аз исках. I did everything right. Аз направих всичко правилно. But I know. Но аз знам. I know. Знам. My circumstances do not change what I know. Моите обстоятелства няма да променят това, което аз знам. And there are Christians in Bulgaria, има християни в България, so many, толкова много, that have survived many things. Които са оцелели и са преминали през много неща. They've been hurt. Били са наранени. Things have been taken from them. Били са им отнети неща. They've suffered. Страдали са. But they know, но те знаят, that he is Lord. Че той е Бог. He's their savior. Той е техният спасител. And he loves them. И той ги обича.
And I want to tell them, continue believing. И аз искам да им кажа на тези хора, продължавайте да вярвате. What you know is true. Това, което вярвате, е истина. Not your circumstances. Не вашите обстоятелства. They're temporary. Те са временни, променят се. Истински са, реални са. But what do you know? Но това, което вие знаете. And how many times for you? И за теб, например. When things were impossible. Толкова много пъти нещата са били, I mean, изглеждали са невъзможни по-човешки. Really impossible. Наистина невъзможно да се случат. And what did you have? Какво си имал ти тогава? I know what he's done for me in the past. Какво Бог е направил за мен в миналото? I know. Знам. It's a crazy idea. Знам, че това е луда идея. To have this big television in Bulgaria. Да основа да създам тази голяма телевизия в България. But it wasn't my idea. Но това не е било моя идея, моя приумица. It was his idea. Това е било Божият план, Божият идея. Why he chose me? Защо той ме избрал? I don't know. Не знам. But he did. Но той го направи. I know that. И аз знам това. And I know. И аз знам. In the past. Че в миналото. He's always taken care of me. Той винаги се е грижил за мен. And now. А сега. I see in Bulgaria. Виждам, че в България. This faith growing. Тази вяра расте. Martha's not happy. Марта не беше щастлива. Jesus is coming and she meets him outside the city. Исус идваше, а Марта го посрещна извън града. She has some emotions. Тя имаше емоции, емоции бушуваха в нея. All of her friends and family are asking, where's Jesus? Всички нейни приятели, семейството ѝ питаха къде е Исус. Now right now people are watching. Сега има хора, които ни гледат. And it's happened to them too. И това се случва и с тях. If I may have a little drama, okay? Where's Jesus? I thought you were a Christian. Примерно някой може по този начин да каже, къде е Исус в твоя живот? Don't you go Мислях, че си християнин. Church? Ти ходиш на църква, нали? Вяраш в Библията? Where's Jesus? Къде е Исус? Everyone has someone like that in their life. Всеки има някой подобен в своя живот. What do you know? Какво знаеш ти? When you hear this? Когато чуете това? Martha and Mary. Марта и Мария. What do you want me to say? I asked Jesus to come. I don't know why he's not here. Какво искате да ви отговоря, се едно казва Марта. Аз казах на Исус да дойде тук, той е тук. And I believe that. И аз вярвам в това. I believe Martha was right here. Вярвам, че на Марта и беше дошло до гуша. I don't know. Тя просто казваше, не знам. But I tell you what I do know. Но ще ти кажа какво знам. If you would have been here, ако беше тук, and whatever you ask God, и това, което поискаш от Отец, he'll do it. Той ще го направи. Then Jesus said, тогава Исус си каза, Martha, Марта, do you believe you'll see your brother again? Вярваш ли, че ще видиш брат си отново? Now Martha, she knows the Bible. Марта знаеше Библията, познаваше Библията. Verse 24. В 24 стих се казва. I know. Аз знам. I love Martha. I know. Обичам Марта, как говори, знам. He will rise again in the resurrection. Че той ще възкръсне отново в деня на възкресението. And Jesus. Исус си казва. It's not an event. It's not a day. It's me. Това не е някакво събитие, не е някакъв ден, но аз съм възкресението. Verse 25. 25 стих. No, verse 26. 26. Jesus says, if you believe in me. Се казва, Исус казва, ако вярваш в мен. Whoever believes. Който вярва в мен. They will rise again. Отново ще живее, ще възкръсне отново. And Martha says. И Марта му отговори. Yes, Lord. Да, Господи. Now her brother's been dead 4 days. Братя вече беше мъртъв от 4 дни. And they're having this discussion. И те водиха този разговор. Martha says, "Yes, Lord." Марта I know. Каза, да, Господи, аз знам. That, and I have believed. И аз вярвам. You are the Christ. Че ти си Христос. The Son of God. Божият син. He who comes into the world. Този, който е дошъл на света. And I'm saying to Bulgaria, и аз казвам на България. I love your faith. Обичам вашата вяра, вашата надежда. Hope in God. Надежда в Бог. But the church in Bulgaria is saying to the world, I know. Но църквата в България казва на света, аз знам. Our circumstances are not easy. Обстоятелствата в България не са лесни. Okay. Добре. But we survive. Но ние сме оцелели все пак. We're still сега. Here. Все още сме тук. And we're going to be here.
И ще бъдем тук. Because we know. Защото ние знаем. He is Lord. Че той е Бог. He is faithful. Че той е верен. And he causes all things to work for our good. И той прави всичко да съдейства за наше добро. And he supplies all our needs. И той снабдява всички наши нужди. That is what I'm seeing in Bulgaria starting to grow. Това е което виждам в България да започва да расте, да нараства. So if anybody's listening or watching, така че всички, които гледат и не слушат, you shall know the truth. Вие ще познаете истината. And the truth will set you free. И истината ще ви направи свободни. How do I know the truth? Как можем да познаем истината? Well, I could listen to a good preacher like your father. Примерно можем да слушаме добър проповедник като бащате. Амен. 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 И да се съгласяваме. Амен. You believe what I'm saying. Добре, вие вярвате това, което аз говоря. Браво, благо. I believe what you're saying. Браво, аз вярвам в това, което ти казваш. And then you would say, и ти би отговорил. Be prepared. Подгответе се, бъдете готови. For the test. За някаква проверка. Изпит. Изпит. The test? Изпит ли? Oh yeah. О да. God wants you to have faith. Бог иска вие да имате вяра. He wants you to believe. Иска вие да вярвате. But faith without action is dead. Но вяра без дела е мъртва. So what you believe? Така че това, което вие вярвате, ще бъде изпитано. So that you know. За да може да познаете. Now here's the bottom line. Ето я линията. What you believe? Границата. Това, което вярвате, will be tested. Ще бъде изпитано. So that you know, за да може да познаете. That you know, за да знаете. That you know. И за да знаете. So no longer will your circumstances, за да може вашите обстоятелства, change your mind, да не променят вече about Jesus, вашето отношение и това, което мислите за, което знаете за Исус. And Martha said it so many times. И Марта каза това толкова пъти. I know. Знам. Oh, I know. Да, знам. I know. Знам. Wow. And that's the faith we need to have. Това е вярата, която ние имаме нужда да имаме в живота си. Моят брат е мъртъв. That's not what I want. Това не е нещо, което съм искала. Not what I prayed. И не е нещо, за което съм се молила. But I know. Но аз знам. And then we have that lovely scripture, my ways are not your ways, my thoughts are not your thoughts. И ние имаме този прекрасен стих в Библията. Моите пътища не са като вашите пътища и моите мисли не са като вашите мисли. There is that explanation. Ето тук се намира обяснението. And if I may, from the beginning of the story, Jesus said he's asleep. И в началото на историята се казва, че Исус спеше, беше заспал. Jesus said he's asleep. Каза се, че той беше заспал. But Martha said, please come, he's dying. Но Марта каза, изпрати някого и каза, молите ела, брат ми умира. He's asleep. Но той спеше тогава. And then when he comes, и когато той дойде, let's go wake up Lazarus. Нека да отидем да събудим Лазар. We're gonna walk 3 to 5 kilometers to wake a man up. А ще извървим около 4-5 километра за да събудим един мъж. Now, that's what I mean by crazy. Това имам предвид под лудост. It just doesn't make sense to us. Един умрял. Един умрял, да. Това просто не, това е нещо, което няма смисъл за нас. Jesus, няма логика. Jesus, when the servant from Martha came and spoke to Jesus, когато слугата, изпратен от Марта, отиде при Исус и му съобщи, it was very specific. Това беше нещо много специфично. Martha and Mary have sent me. Той каза, Мария и Марта ме изпратиха. Their brother is going to die if you don't come heal him. Неговият, техният брат ще умре, ако ти не дойдеш да го изцелиш. Mary and Martha are not going to waste Jesus' time. They understood how serious this was. Марта и Мария нямаше да изпратят този слуга, за да губят времето на Исус. Те разбираха колко сериозна е ситуацията. And it was serious. Наистина беше сериозно. But Jesus is the answer. Но Исус е отговорът на всичко. So he says, така че той каза на слугата, he's just asleep. Той просто спи, заспал е. Then, 4 days later, и след 4 дни, let's go wake up Lazarus. Каза, нека да отидем да събудим Лазар. And the disciples are, this, what? И учениците се чудиха какво? We're ministering to people right now. Ние в момента служим на хората. You know, healing the sick, casting out devils. Изцеляваме болни, изгонваме демони. We're gonna go wake a man up? Ще отидем да събудим един мъж. I mean, he's your friend. А той е твой приятел. But he'll wake up on his own.
той може и сам да се събуди. And Jesus said, а Исус им каза, okay, he's dead, той е мъртъв, and I'm glad he's dead, и аз се радвам, че той е мъртъв, so you can see the glory of God. За да може вие да видите славата на Бог. And he comes, and Jesus is always thinking, he's asleep. А Исус винаги си мислеше, той спи, просто спи. Mary and Martha, no, he's dead. Но Мария и Марта, това, което те знаеха, беше, че той е мъртъв. So basically, Mary and Martha know Jesus as the healer, and now they're going to know him as the resurrection. Марта и Мария всъщност познаваха Исус като изцелител, но сега те щяха да го познаят и като възкресението, този, който възкресява. To be very personal, I remember the first studio. За да стане малко по-лично, помня първото студио. Okay, and now we're here. Сега пък ние сме тук. And there's another one. Има още едно студио. It's beautiful. Което е много красиво. It's big. И е голямо. But we had to start with one. Но ние трябва да започнем с нещо. Okay. С едно. And we had three looks. Имаме три различни изгледа. But one studio. Но едно студио. Now we have this studio. Имаме това студио тук. And there's another one downstairs. Има едно долу. You know me for one studio, Blago. I'll give you two. I'll give you three studios. Бог се едно казва, ти ме познаваш само с едно студио, но аз ще ти дам пак две, три студия. So, Bulgaria, you know Jesus is your savior. България знае, че Исус Христос е техният спасител. He's your healer. Че е вашият изцелител. He's the resurrection. Но той е възкресението. He will provide for you. Той ще ви даде. And whatever you ask, всичко, което вие поискате, in his name, в Негово име, the Father will do it. Това ще извърши Отец за вас. Exceedingly and abundantly beyond all you can ask or think. Толкова в голям размер, толкова отвъд вашите очаквания. And when I came yesterday, когато аз дойдох тук вчера, that's what happened to me. Това се случи с мен. Oh my God. This is amazing. Аз бях много изненадан да видя всичко тук. I was overwhelmed. Беше невероятно. I was overwhelmed. Бях удивен. But you paid the price. Но ти си платил цената. There was sacrifice. Имало е жертва от твоя страна. Prayer. Имало е молитва. If you'd have been here, ако не си бил тук, if you'd have been here, верен на this would be so much easier. This would be so much easier. Щеше бъде нещо много по-лесно. But I know. Но аз знам. God will build it. Че Бог ще го построи. And for the last thing I will say, if God does not build it, we're working for nothing. Ако Бог не го съгради, не го построи, просто ние работим за нищо, на празно. God built this place. Бог е изградил, съградил е това you място. And I know that. И ние двамата знаем това. And to him be the glory. Нека на него да бъде славата за това. Bulgaria, God is building the kingdom. България, чуйте, Исус Бог изгражда царството си. What do you believe? Какво вярвате вие? And what do you know? И какво знаете? Том, прекрасно е да те слушаме и да ти гледаме. It's amazing. It's wonderful to see you, to listen to you. And to watch you. Thank you. Аз бих искал да поговорим за силата на вярата. I'd like to talk more about the power of faith. Yes. Ти си виждал много неща. You have seen many things. Ти си пророкувал на много хора. You have prophesied to many people. Yes. Ти си виждал какво може да направи силата на наречена вяра. You have seen what can do this power called faith. Тя е невидима. It's invisible. Когато е в нас. When it's in us. И тя се изявява чрез това, което ние вършим. And it manifests through the for what we are doing. Yes. Това, което оставяме след себе си. What we left behind us. What we leave behind us. Промяна към добро. Change for good. Както в нас, така и около нас. In us and also around us. Exactly, yeah. Така че има много хора, които ни гледат в този момент. There are many people who are watching us now. И искат да научат нещо за тази невидима сила, наречена вяра. And they want to learn something about this invisible power called faith. Какво ще им кажеш? What would you tell him?
tell them. We know that faith comes from hearing the word of God. Ние знаем, че вярата идва от слушане на Божието слово. And we can hear the word of God. И ние можем да слушаме Божието слово. In many ways. По много начини можем да го чуем. Like now. Като сега, например. They're listening to us. Хората ни слушат. They can read the Bible. Те могат да си четат и Библията. I think they should read it out loud. Мисля си, че хората трябва да я четат на глас. Because it's two ways of learning. Защото има два начина на учене. Visual and audio. Зрително и слухово. And testimony. Също и свидетелството. In Burgas, в Бургас, I had a message about your testimony. Освободих едно послание относно свидетелството. So I say to the people that are watching us. Така че казвам на хората, които ни гледат. Read the word. Четете словото. Your answer is in the Bible. Защото вашите отговори са в Библията. Listen to your leadership. Слушайте вашите лидери. And listen to people's testimonies. И слушайте свидетелствата на хората. Because all around you. Защото навсякъде около вас. Your brothers and sisters are overcoming. Вашите братя и сестри преодоляват нещо. And we need to listen to those testimonies. И ние имаме нужда да слушаме подобни свидетелства. You and I know. Ние двамата с теб знаем. You can argue politics, sports and doctrine. You can argue politics. Че можем да спорим относно политика. And doctrine. Доктрини. But you can't argue testimony. Но не можем да спорим относно свидетелствата. It's what Jesus did in my life. Това е нещо, което Исус е направил лично в моя живот. You don't have to believe me. Никой не може да го спори. Няма нужда да ми вярваш. You can't argue. Но не можеш да спориш с мен. But if you don't believe me. Но ако не ми вярваш. Just watch my life. Само погледни живота ми. If it was Jesus. If it's Jesus and the word of God, then it'll change me. Този Исус, който е в Библията, той ме е променил. And that's what I would say to the people. И това е, което аз казвам на хората. And when you read the word, когато четете словото, let the word change you. Позволете на словото да ви промени. Not just your history. Не просто вашата история. Your experiences. Вашите преживявания, опитности. And people's opinions. Или мненията на хората. Когато говорим за вярата и знанието. When we talk about faith and knowledge. Yes. Аз бих искал да се върнем пак там при гроба на Лазар. I would like to go there of the tomb of Lazarus. Okay. Те знаеха, но имаха ли тази вяра, която Словото Божие ни казва, че ще премества планини? They did know, but did they have this faith that word of God tells us that can move mountains? Марта и Мария. Martha and Mary. Пред един гроб. Right in front of the tomb. Right. И леко намирисва отвътре. And the smell from there. Mm. Което означава, че смъртта е гарантирана. This meant that the death is sure. Yes. Sure. The stinking. И Христос. And Christ. Искам да довършиш историята до край. За тези, които не са чели Библията. Can you finish the story for the people who haven't read the Bible? Always understand that Jesus loves you. Всичко, което аз разбирам е, че Исус ви обича. At the beginning of this story, в началото на тази история, it said, се казва, and Jesus loved Mary and Martha. А Исус обичаше Марта и Мария. No matter what happens, без значение какво се случваше, our faith и какво се случва, must start in the love of God. Нашата вяра трябва да започне в любовта на Бог. He loves me. Той ме обича. That's why he sent Jesus. Затова той изпрати Исус на земята. So faith is trusting. Така че вярата е доверие. Jesus, Исусе, I believe you love me. Аз вярвам, че ти ме обичаш. You wouldn't have died for me. Иначе нямаше да умреш за мен. If you didn't love me. Ако не ме обичаше. And you are God. А ти си Бог. So you know me. Така че ти ме познаваш. And you still died for me. И все пак, въпреки това, ти умря за мен. In fact, всъщност, you know what I'm going to do tomorrow. Знаеш какво ще направя утре? And I'm still alive. И все още съм жив, въпреки това. Thank you for your love. Благодаря ти, Господи, за твоята любов. Mary and Martha are crying.
Марта и Мария плачеха. With Jesus. Заедно с Исус. Which is interesting. Което е интересно. Jesus is our hero. Исус Христос е нашият герой. In America we say he came to save the day. В Америка ние казваме той дойде е героят на деня. Like Superman. Като Супермен. Well, Jesus is here. Исус е тук. He's asleep. He's asleep. In Jesus' mind, he's sleeping. В ума на Исус Лазар просто спеше. Mary and Martha, everybody else, no, he's dead 4 days. Но за Марта и Мария и всички останали, Лазар беше мъртъв от 4 дни. And the way they bury their dead, he's like a mummy. They wrap him. И начинът по който погребаха своите мъртви беше като бебе, бяха обвити, като мумии. Yeah. There's no movement. Не можеха да мърдат. There's nothing. So they sealed the tomb. Така че бяха запечатали и гроба. Their reality. Тяхната реалност, тяхната действителност. He's dead. Той е мъртъв. Sometimes we do that. Понякога и ние правим същото. It's over. Просто си казваме, it's done. Това е краят е. Here comes Jesus. Но ето Исус идва. And Jesus says, Исус им казва, show me where he is laying. Покажете ми къде сте го положили. Not where he's buried. Не къде е погребан. Where is he laying? А къде е положен, поставен да лежи. They show him. И те му показаха. That big rock? Този голям камък там? Is the reality. Този камък е действителността. And they're crying. И те плачеха. I'm sure many emotions. Сигурен съм, че те бяха много емоционални в този момент. If you'd have been here, ако вие бяхте там, you're too late. You're too late. Nobody's asking questions. I don't have answers. Всички плачеха, никой не задаваше въпроси. And why is Jesus crying with them? А защо Исус плачеше заедно с тях? Because he loves you. Защото той ви обича. Faith. Вярата. Must begin with love. Трябва да започне с любов. Because they're hurting. Защото те страдаха. He has relationship with us. Той имаше взаимоотношение с тях. Our faith. Нашата вяра. Must start in love. Трябва да започне в любов. In relationship. В взаимоотношение с Исус. I loved you first. Аз първо те възлюбих. I chose you. Аз те избрах. Now. Това каза Бог. I have to say this. Трябва да кажа следното. It's okay to cry. Няма нищо лошо в това да плачем. Do you want to be angry? Искате да сте ядосани ли? Okay. Добре. Are you a little depressed? Малко депресирани. Okay. Няма проблем. Jesus is there. Исус е там. You're human. Вие сте хора. You're not a robot. Не сте роботи без емоции. You're gonna have feelings and emotions. Имате чувства, имате емоции. And Jesus is crying with you. А Исус плачеше заедно с тях. Okay. But remember what he's thinking. Но помнете какво той си мислеше. He's asleep. Той просто спи. I'm gonna wake him up. И аз ще го събудя. He's crying. Но Исус плачеше с тях. And everyone's saying, oh, look, he loves Mary and Martha. И всеки си казваше, о, вижте, той обича Марта и Мария. Some people are saying, isn't this the man that opens the eyes? Couldn't he have healed? You know? Много хора казваха, това не е ли този, който отваря очите на слепите, отваря очите на глухите? Here's faith. Ето вярата. Obedience. Покорство. Faith requires obedience. Вярата изисква покорство. And suddenly, и изведнъж, Jesus says, Исус каза, move the stone. Махнете камъка. This is a funeral. Това е погребение. Everybody is sad. Всички са тъжни, скърбят. We can't move the stone, he's unclean. Ние не можем да махнем камъка, той не е чист. Do you remember the law of Moses? Нали знаете закона на Мойсей? Jesus says he's sleeping. Но Исус каза, той спи. He's not unclean. Той не е нечист. We think he's unclean. Ние си мислим, те си мислеха, че той е нечист. I don't know, but I think Peter is thinking. Не знам, предполагам, че Петър може би си мислеше. Jesus, this is a funeral. Just tell the rock to move, it'll move. Исусе, това е погребение. Само кажи на камъка да се премести, той ще се премести. What are you doing? Какво правиш? I don't know if he said that. Не знам дали си е мислил така, Петър, но си мисля, че може би той го... Не знам дали го е казал, но може би си го е мислил. I would be thinking this. Аз също щях да си мисля същото. You want to move the stone? Искаш да преместиш камъка? Tell it to move. Еми само му кажи, той ще се отмести. No, faith is obedience. Не, вярата е покорство. And we're going to participate with Jesus. И ние ще участваме заедно с Исус в това. Many times we want him to do everything.
Много често ние изискваме от Исус да свърши цялата работа. Heal me. Изцели ме. Помогни ми. Give me money. Дай ми пари. But I haven't changed. Обаче аз не съм се променил. This is an emergency. Това е спешен случай. Have mercy. Имай милост към мен. I'm desperate. Отчаян съм. Okay, and tomorrow you'll be the same. Ами добре, ами утре ще бъдеш същия. I'll give this to you. Начин. Давам ти това. And you'll be the same. Давам ти отговор, обаче ти ще се останеш същия. Faith without works is dead. Вяра без дела е мъртва. So I'm going to help you. Аз ще ти помогна. I'll give you a fish. Ще ти дам риба. So you can eat. За да можеш да се нахраниш. And I'm going to teach you how to fish. Обаче ще те науча и как да ловуваш, so как сам да си ловиш. За да можеш да имаш храна, да знаеш как да се прехранваш през целия си живот. Feed other people, да храниш други хора and teach other people how to fish. И да учиш други хора как да ловуват. Which is better? Което е по-добрия вариант? The emergency, спешният случай, който е or teaching you how to do it. Или да те науча, да ти дам, да ти снабдя нуждата или да те науча как сам да се справиш по-нататък. Move the stone. Примахни камъка, махни камъка. Martha, who knows everything. Марта, която всичко знаеше. No. But she does know. She says, I know. Тя каза, аз знам. Yeah, and there's many Christians. Има много християни. Is it, я знам? Is that correct? I know. Аз знам. Аз знам. Аз знам. Много they go християни така си казват. They go to the pastor. Отиват при пастора. And they talk and talk говорят, and talk. Говорят и говорят и все много знаят. And the pastor is giving them some helpful wisdom. И пастора така им помага малко с мъдрост. I know. Аз знам. Те казват веднага. Ти те така казват. Аз знам, знам. I know. Знам. No, you don't know. Не, не знаете. Не знаеш. Okay. Martha. Move the stone. Jesus. И Исус каза, махнете камъка. И Марта каза, He's going to stink. Той е мъртъв от 4 дни. Вече мирише. Thank you, Martha. Благодаря, Марта. We appreciate your opinion. Благодаря за мнението ти. He's sleeping. Той спи в момента. Jesus doesn't respond. Но Исус не отговори. This is what he does. Той направи следното. You want a miracle? Искате чудо? Please. Моля те. I need it. Имам нужда от това. Move your reality. Махнете вашата реалност. What you think. Това, което мислите. Move your stone. Махнете камъка, вашия камък. Your miracle is behind your stone. Защото вашето чудо се намира зад камъка. Faith is doing the crazy thing. Вярата е да вършите луди неща. You're obeying God. Вие се покорявате на Бог. Because you have a relationship in love. Защото вашето взаимоотношение е в любов. And you trust His word. И вие се доверявате на Неговото Слово. So, okay. And you move the stone. И вие махате камъка. You shall know the truth. Ще познаете истината. Lazarus, come forth. Лазар е излез. Not your reality. А не вашата реалност. Our reality is subject to the truth. Вашата реалност, тя е предмет на истината. A sad part to this story. Има една тъжна част в тази история. Lazarus. Лазар. He's in heaven. Той беше този момент в небето. With God. С Бог. And the angels. И ангелите. It's perfect. Беше съвършено там. And Martha. А Марта. Who knows everything. Която знаеше всичко. Yeah. You know. Jesus. Исус. Tell Mary to help me. Кажи на Мария да ми помогне. You know. And then there's Mary. И от друга страна Мария. She's always crying. Тя пък винаги плачеше. She's emotional. Беше по-емоционална. So he's between. Yeah. And така че Исус беше посредата между всезнайката и между жената, която винаги плачеше. But Lazarus is their brother. Но Лазар, техният брат, he provides money. Той пък им осигуряваше средства, because пари. Because they're not married. Защото те не бяха омъжени. He's in heaven. В момента той беше на небето. Everything's wonderful. И за него, за него всичко беше чудесно. Then he hears Jesus. И изведнъж той чува Исус. Lazarus. Лазаре. No. Той може би си мислише, о, не, искам да съм тук. И изведнъж се върна в тялото си. Everyone's like. И излезе. И всички бяха шокирани. We've never seen this before. Никога не сме виждали нещо подобно. Of course, Jesus is smiling. Исус Христос се усмихваше. Unwrap him. И каза, махнете му. Разповийте го. Разповийте го. I can see Lazarus. Направо си представям Лазар в този момент.
He sees Jesus. Той вижда Исус. Smiling. Който се усмихва. And he sees Mary and Martha. И в този момент той вижда и Марта и Мария, които са по този начин изненадани. Сигурно си мисли. I'm going to kill you. I'm going to kill you for bringing me back. Защо ти ме доведе обратно от небето? I love the story. Обичам тази история. But faith starts with love. Любовта, вярата обаче започва от любов. And requires trust. И изисква доверие. And obedience. И покорство. Even when it doesn't make sense. Дори когато за нас това няма смисъл. Мога да ти слушам с часове, пастор Том. I can listen to you with hours, пастор Том. Обаче нашите минути текат. But our time is not so much. Yeah. И така, какво искаш да кажеш на нашите телевизионни зрители в края на нашето предаване? So what would you want to tell our viewers at the end of our program? God loves Bulgaria. Бог обича България. It has a rich history. Тя има богата история. And God's not finished with Bulgaria. Бог не е приключил с България, да действа в България. I wanted to say earlier. По-рано бих исках да кажа. People in Bulgaria can receive Christian TV through the internet. Хората в България могат да гледат християнска телевизия по интернет. Yeah. But you brought Christian television to Bulgaria. Но ти доведе, ти направи да има християнска телевизия в България. For Bulgaria. За България. And the world. И за света. And that is the right idea. И това е правилната идея, правилното виждане. Това е вяра. I want to say to Bulgaria. Искам да кажа на България. For Bulgaria. За България. To Bulgaria. Through Bulgaria. И чрез България. So don't quit believing. Така че не се отказвай, не спирай да вярваш. And the move of God that everybody wants to happen. И това движение на Бог, което всички искат да стане в България, то идва. It's coming. It's very close. Идва, много е близо. We need to be ready. Ние трябва да бъдем готови за това. When you see it. Когато го видите. If you're not ready. Ако не сте готови. Too late. Ще бъде твърде късно. That's what I want to say. Get ready. Това бих искал да кажа. Бъдете готови, подготвяйте се. Благодаря, пастор Том. Thank you very much, пастор Том. Аз съм сигурен, че много хора се развълнуваха. I'm sure that a lot of people they were touched. Определени моменти на нашия разговор. In particular moments of our conversation. Amen. И ние те благославяме и ти благодарим, че обичаш България. And we bless you and we thank you that you love Bulgaria. Продължавай да обичаш България. Continue loving Bulgaria. I will. Продължавай да идваш в България. Continue coming here in Bulgaria. България се нуждае от теб и твоето служение. Because Bulgaria needs you and your ministry. Thank you. Продължавай да идваш в българска християнска телевизия. Continue coming here in Bulgarian Christian television. И продължавай. Аз вярвам, че ще продължаваш да бъдеш шокиран всеки път, когато идваш. And I believe that you will continue to be shocked and very surprised every time you come here. Every time. Amen. Да, благодаря ти. Thank you. И продължавай с огъня на Святия Дух да палиш местата и душите, с които Бог ще те срещне в бъдеще. Continue to set this fire in the souls and hearts of people you meet. In the future. Уважаеми зрители, винаги времето с пастор Том, голямата прегръдка, е наистина скъпоценно време, вълнуващо време. Време на божествено откровение за онези, които искат да влязат в по-дълбоко познание и вкусване на святият Бог. И аз се радвам, че споделихме тези неща. Аз вярвам, че Бог говори на много от вас. Аз вярвам, че Бог иска не само да имаме своя собствена вяра, която така да удовлетворява нашите религиозни потребности, но Той иска да имаме
жива вяра, която да променя нас в мисленето, в отношението, в действията си, в очакванията си за чудесни неща, в старанието да обличаме тази вяра с дела и да вървим според Словото на Бога по път, за който Исус Христос каза, че е път на светлина. И който ходи в светлината, няма да се препъва, но ще върви здраво напред. България се нуждае от хора на вяра. България се нуждае от теб и иска ти да бъдеш жена на вяра, мъж на вяра, младеж на вяра, девойка на вяра. Нека Бог да благослови теб, както в това, което вярваш, така и в това, което вършиш. А той може да го направи, защото неговата сила не е ограничена. Моля се България да се промени. Очаквам положителна промяна, независимо колко грозна и трагична картина чертаят политическите прогнози и статистиките. Аз вярвам, че Бог наистина не е свършил своето действие в България. Тепърва на България предстои една духовна реформа, която няма да бъде направена от вероисповедание или деноминация, но директно от силата на Божия дух, чрез могъщата енергия на вярата в твоето, в моето сърце, в сърцата на всички, които очакват Божията слава сред тази нация. Бог да ви благослови и знайте, че вие сте призвани и извикани от Него да вървите и да строите Неговото царство и да променете страната, в която живеете, към много, много, много по-добро. Бог да ви благослови и Бог да пази България.